На 10 км от Варна, в непосредствена близост до две пристанища – Гражданско и Товарно, фериботен комплекс и магистрала Хемус, се намира един от най-благодатните за живот и бизнес млади български градове – Аксаково. Аксаково е административен център на едноименната община, разположена на 460,54 квадратни метра площ, с излъз на 4-километрова плажна ивица и разгърната в 23 живописни, красиви и уредени населени места. Летищният комплекс, който се намира на територията на общината, осигурява връзка с големи международни летища в Европа и Азия. Наличието на въздушен, воден, сухопътен и ЖП транспорт създава предпоставки за развитие на икономиката и изграждането на логистични бази за много предприятия. Аксаково е бизнес сърцето на Варненска област. Младият град за кратко време се превърна в привлекателен център за български и чужди инвеститори. През 2014 година той стана първият носител на награда «Най-добър малък град». 10 години по-късно, през 2024 година, Аксаково е общината, в която работят над 600 инвеститори, български, чужди и международни компании. Общият размер на реализираните инвестиции е над 1 милиона евро. Те осигуряват съвременни условия за работа и кариерно развитие. Най-голямата индустриална зона в България се разгръща поетапно на територията на община Аксаково. благодатното географско положение, бързото и открито административно управление към бизнеса и гражданите превръща община Аксаково в все по-желано и атрактивно място за млади хора. Те избират да създават семейство и бизнес и да отглеждат децата си в чиста, уредена и сигурна среда. В резултат на тази устойчива политика и тенденции населението на общината вече надхвърля 35 000 души. Градовете и селата се изграждат детски, учебни заведения, спортни съоръжения и зони за рекреация. Аксаково е утвърден център със съвременни условия за спорт и тренировъчна дейност. Здравната помощ за населението е обезпечена с медицински център и многопрофилна болница. Засиленият интерес на млади хора към община Аксаково налага изпреварващи действия. Изграждане на образователна инфраструктура, както и създаване на условия за развлечения, спорт, култура. Усилията на общинска администрация Аксаково са насочени към паралелно и балансирано изграждане от една страна на техническа инфраструктура, от друга на социална. Техническата инфраструктура включва основно подобряване на водоснабдителната и канализационната мрежа, както и изграждане на нови асфалтови настилки и тротоарни площи. Отделя се внимание на зелените площи в града. Подобрен е изцяло сградния фонд на образователната инфраструктура, в това число както детските градини, така и училищата на територията на цялата община. В град Аксаково бяха изградени 2 нови корпуса към двете детски градини. Изградени са няколко спортни и детски площадки, както и основно е обновен стадионът в град Аксаково. Общинска администрация се старае да поддържа високо ниво на цялата инфраструктура, така че да отговаря на нарастващите нужди на населението на града. Аксаково е сред първите дигитални общини в България, въвели обслужване на едно гише за бизнеса. Администрацията е сред малкото в страната, предлагаща 100% от общинските услуги за гражданите по електронен път. Наложена устойчива политика за ниски данъци и такси, както за населението, така и за инвеститорите. Община Аксаково повече от 20 години работи с граждани и бизнеса на принципа на едно гише.
Обслужването на гражданите става в модерен фронт офис. От древни времена землището на община Аксаково предлага благоприятни условия за живот на много култури. В местността Побити камъни, разположена на юг от град Аксаково, праисторически хора от късния палеолит са обитавали пещери и открити селища. Живописните територии на общината предлагат много подходящи места за селски, ловен и спортен туризъм. Аксаково разполага с всичко необходимо за популярния модерен лукс – чиста храна, спокойствие и красива природа. Общината изобилства от живописни православни храмове, църкви и манастири, пазители на християнската вяра и традиции. Културният календар на общината привлича участници и публика от цялата страна. Наложените като традиционни в годините фестивали събират ежегодно стотици артисти. Фолклорните фестивали, организирани от община Аксаково, през годините се превърнаха не само в традиционни, но и в много харесвани не само от жителите на общината, но и на тези от цяла Североизточна България. Сред емблемите на община Аксаково като фолклорни фестивали са този на местността Света Марина край село Ботево, където има изграден едноименен манастир, също така и църква. От доста години участваме. Лично аз идвам за втори път, защото съм сравнително нов жител на селото. Но още миналата година, а и сега се потвърди това, ме привлича изключително енергията на това място и може би и хората също са настроени по този начин. И прекрасна организация. Просто много се радвам, когато съм тук. Аз имам честта да бъда тук, защото моят братовчет Петър Петров е един от големите виновници този празник да се възроди. Той е съществувал, мястото е, надявам се, от преди нас и ще бъде много след нас, защото това място е истински свещено, с аяжмото, с хората, които идват всяка година, а и през годината заради празника на Света Марина, заради чудесата, които се случват тук по време на празника. Така че идваме тук с истинско огромно удоволствие, не само аз, ама и целият ми екип. Всички тези празници под това вековно дърво, което е тук, мога да ви кажа, че се получават много вкусни и много истински. Хората са си донесли одеяла, както едно време се е случило по сборове. Преди да почне официалната програма се чуваха някои групи, които леко си припяваха. Потанцуват се хора, всеки си е донасял по нещо от къщи, да си хапне, раздумки. Феноменално събитие от все още останалите истински в България, защото част от тях, как да ви кажа, леко са се променили, трансформирали са се, провеждат се в центровете на големите градове, а тук мястото е най-важното нещо и разбира се денят на Света Марина. А другия фестивал, който така е особена гордост за нас, е Националният тракийски събор, който се провежда на Тракийската чешма и събира над 300 изпълнители и гости в местността Тракийска чешма, която е край град Аксаково. И не на последно място е Международният фолклорен фестивал, за да остане българското, който събира автентичния фолклор и обичаи в изложбената зала на село Климентово. Ежегодно община Аксаково инвестира средства за развитие на певчески и танцови формации, за развитие на спортните клубове, в които участват не само деца, но и много възрастни. Друга инициатива, която община Аксаково реализира, това е Олимпийските игри за всеки, които са първите олимпийски игри за възрастни хора, организирани в България в рамките на международен проект. С него община Аксаково насърчаваше активния начин на живот на възрастните хора и в продължение на 6 години и към момента възрастните хора имат възможност да спортуват всяка седмица. За нас наистина е удоволствие да присъстваме на тази тренировка, която е в момента. Това е по един проект, се случва в нашата община, благодарение най-вече на Нели Петрова,
която е един от нашите служители. Разчитам по проект трябва да връчим и една специална награда на най-възрастния участник. И най-възрастният участник, според служба ГРАО в община Аксаково, това е госпожа Иванка Томова. Това е символа на проекта, който е. Много благодаря. И гледай тук един сувенир от общината, една специална чаша, като се Изградена е модерна социална инфраструктура, която обхваща всички възрастови и социални групи. За децата са гарантирани модерни учебни и детски заведения със съответната спортна и развлекателна инфраструктура. За хората в активна възраст има възможности за заетост и професионална реализация. А за възрастните е изградена мрежа от модерни и уютни клубове за среща и социална активност. Общинската хазна осигурява всекидневна грижа за хора с здравословни проблеми и различни групи социални неравнопоставености. Устойчива политика в община Аксаково е поддържането на ниски такси и местни данъци, чрез акумулирането на различни допълнителни средства от донорски, национални, международни, други извънбюджетни средства, трансфери от държавния бюджет, както и от европейски проекти. Това ни позволява да разработваме богата инвестиционна и социална програма в община Аксаково. Ежегодно с приемането на бюджета на общината акумулираме оптимален размер от средства, с които да предоставяме услугите в образователната и социалната сфера, така че да запазим постигнатото ниво на тези услуги, както и да работим за тяхното подобряване в синхрон с нарастващите потребности на гражданите. В община Аксаково функционират 6 училища и 6 детски градини, в които се обучават и възпитават нашите деца. За тяхното личностно развитие работи Център за подкрепа за личностно развитие, където те успяват да надградят своите таланти. Отделно от това, за децата с специални потребности и нужди в социалната сфера сме създали Център за обществена подкрепа, където с децата работят психолози и социални работници. Не сме забравили възрастните хора в нашата община. Повече от 200 човека се ползват от услугите, предоставени от домашен социален патронаж. В социалната сфера също имаме създадена такава услуга – Център за социална рехабилитация и интеграция, където хората в надтрудоспособна възраст или хора с увреждания могат да ползват услугите на социални работници, на трудотерапевт, които могат да работят с различни занимания, както и с специалисти, рехабилитатори. Общината поддържа активен международен обмен и партньорства с побратимени населени места от страни от Европейския съюз и извън него. Аксаково е основател на мрежата Отворени градове, в която членуват 12 европейски общини, които ежегодно обменят добри практики, идеи в областта на местното самоуправление. Аксаково е примерът, че с упорита и екипна работа и добър диалог между администрацията, бизнеса и гражданите, едно българско село може да се превърне в проспериращ град с много млади хора и добре развита икономика.